Темата с протестите на футболните запалянковци и търсенето на отговорност от вътрешния министър заради безредиците е само параван за ППДБ, заяви Бойко Борисов, коментирайки исканата от коалицията оставка на Стоянов. Аз никога не съм ходил при него в МВР, никога не съм се обаждал да кадрувам, никога не съм казал, спазвайки думата си, че на МВР и професионализма им няма да се меси. Така че, моля колегите, ако не са доволни от резултатите си от изборите, ако искат да донапълнят с калинки вътрешно министерство, като, айде да се върнем, как беше сложен за министъра на МВР? Момчето е добро, но единственото му добро е, че бил охрана на Кирил Петков. И той израснато за министър. А Темелакев за какво го смениха онзи ден? Аз му казах на Денков, да все пак някой трябва да понесе отговорно за това, което се случило, и той уволни за министъра Темелакев. Борисов подчерта, че отговаря само за собствената си партия и няма да угажда на Кирил Петков. Дай да сложим и другия му бодигард, да стана министър. Сложиха главен секретар, висшата професионална фигура. Сложиха си трима ли, четирима замминистри са вече на МВР. Ето той самия министър каза, че го е завел при него заместника на ДАНС на Кирил Петков. Борисов е имал само една единствена среща с Калин Стоянов, подчерта той. Той служеше при Бойко Рашков като шеф на БОПа. Си рече, това не са случайни хора, доведени от някъде. Доведени са от ПП. Впоследствие, обаче, по време на изборите, разбрахме, че те ходят в министерството, кадруват с една единствена цел да преследват политическите опоненти. За пореден път лидерът на ГЕРБ бе категоричен, че не трябва да има оставка на вътрешния министър. Ако има оставка на министъра, трябва да си отиде и Денков. Защото, вижте, професионалната работа на полицаите се прави от професионалистите, които са там. Министърът е политическо лице. На него можем да му държиме сметка за заплати, за Шенген, за охрана на границата, за назначенията на хората. Това са политическите функции. Ако той трябва да понесе, аз когато понесах отговорност, си отидох и аз като премиер. Това си отиде Денков, заедно с него. Според Борисов, оставката на Стоянов вълнувала само Продължаваме промяната. От тази оставка се вълнува само кадровиците на ПП да донаслагат и последните си деца вика протежета по министерствата, което правят в момента. Правеха го и продължават да го правят. Борисов бе категоричен, че няма да подкрепят искането на ППДБ.